Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Водох СТВ, това до мен е... Габенка 47. Габенка 47, кога стана 47? Аз винаги съм била 47, нали съм ти жена? Кале, това е фамилията ни. Аз научавам вече, защото някой беше питал, каква ти е фамилията, Готика, аз казвам 47. Така, да, както виждате, там... Днес играем пак Final Fantasy Brave Exvius, нали така се чете? Да, игричката е доста готина гриндерска, ние погриндихме малко и сега в този епизод всъщност... Не знам какво ще направим, може би ще дадем тук на Units. Долу даваме на Units и от тук може да си видим всичките герои. Значи аз разбрах как работи играта. Имате различни герои и можете да използвате героите, които ви се повтарят, за да ги вкарате реално в героите, които не ви се повтарят и да им дигнете левела. Сега ще дадем Enhance на главния си герой. И когато цъкнем тук долу и където пише Tap, сега в момента се опитваме да ви обясним малко играта, че минали епизод малко подцъкахме, обаче не обяснихме толкова. Виждате всички герои, които успяхме да... разцъкаме, тъй като играта в самото начало ви дава доста тикети, с които можете да взимате герои. Габенка, на тебе, кой ти любим герой? Това малкото момиченце. Има и момиченца, и момченца. Макар че момченцата приличат на момиченца, си има и момиченца. Да. Избереме и тия двата, както са, както се използват главно за дигане на експириенс на героите. Също не знам дали ще забележите, но в предишния епизод много хора казаха: защо аудиото ви звучи все едно говорите през стеникия на кутия? Еми сега го оправихме. Надяваме се, че вече аудиото ще е. Така че да, даваме фюз. Харчим си 480 от златото, от което имаме само 500. И двата метални кактуса отиват в космоса, засилват се, взривяват се и падат върху нашия човек. Аксес, то оставаше и да фелне. Ще виждам много какво може да фелва. Гледайте какво става сега. Вече има нова магия. Fire. Fire! Там това ли беше? Ховър, имаме нова абилити. Значи постоянно увеличавате абилитата на героя си. Герой, кой ли остана? Опа, ние май прикалихме, знаеш тази работа. Май вкарахме два кактуса в него, пък май можеше с един кактус да му дигнем макс лева, ама... Добре, след това ако иска да ви покажа, няма значение всъщност, може да сме се прецакали малко. Ако цъкнем на него и дадем Enhance, вижте какво имаме тука. Всъщност, излъгах, не Enhance, трябваше Awaken. Когато един герой дигне максималния си лева, може да дадете на Awaken. И ето вижте, ако използвате, нали, ако стигне максимален левел и използвате ресурси, можете да му дигнете левел и той ще стане по-як, нали, ще е като по-яка версия. Проблема е, че нямаме Litrock и нямаме Esper Shard, имаме само 10, за жалост. Така че, да, иска 750 gold. Трябва да гриндим още. Трябва да гриндим, играта е доста гриндерска, обаче по-нататък, като ви са паднат, значи някакви по-трудни квестове, защото играта... Мисля, че на всеки няколко дена има апдейт с нови квестове и такива нататък. И така нататък. Сега в момента имаме и тоя Vortex in the name of love. Където вие можете да биете босове, обаче там са много силни за нас. Последния път малко наубиха, само малко. Маничко наубиха, затова няма да ходим там. Но един път успяхме всъщност да победим, което... Мисля, че значи, че трябва да имаме Summoner Ticket, нали така? Ако дадем на Summon, ей тук долу в дясно. Този епизод няма много геймплей, просто ви обяснявам играта. Ей тука, Once a Day, мисля, че ми дава един път да съмънем нещо. Имаме 250... Да, знаеш какво, ще дадем за YouTube 250 джемчета. Да съмънем нашото животно. Ето тука е съмъна. Значи на ден имате по един шанс само. Пращаме джемовете си в космоса и те се завръщат. От един голям джем, който не знам защо спича. Сега Габенка ще го цъкне. И отвътре излиза... Покемон? Някакъв пич. Едгар. Това е Едгар. Найс! И така получавате единици. И разбира се, имате различни статове, те имат различни скилове, имат еквипмент, като мечове, щитове и така нататък. О? Това не е бил дейли квеста. Да съмърним една единица, тъй че да. Защото получихме някакъв бонус. Играта има доста такива дейли квестове. Това е игра, където всеки ден играете по малко. Ето тук виждате всичките си квестове. Дадем клейм ал. Би трябвало да получим някакви бонуси като предмети, експириенс и така нататък. Обаче мисля, че на Summon трябва да имаме... някъде имахме Rare Ticket, мисля, че Final Fantasy Tactics. Изглеждат най-яко е. Awakened Warriors. Дай видим на Awakened Warriors. Може да съмънем нещо. Можем да съмънем за един тикет съмън. Мисля, че... Да, имаме един... Не. Имаме 4. Имаме 4? Но окей, значи сме сгриндили 4. Супер. И тиките се вземат сравнително лесно, така че не очаквайте. Тая игра не е чак толкова pay to win. То не е точно pay to win, ама има много и такива игри, където буквално ако не дадете пари, не можете да изгриндите нищо. Тук ви дава доста бонуси.
Аз ще отворя един, ти ще отвориш един. Дай ми какво ще се пада. Да. Цесо? Така, това мъжко ли е женско ли? Може да разберем. Рудно няма е. Как да разберем, аз отказах да гадая вече. Искаш ли още... Всъщност, от кои искаш да изберем? От тия или? Сега да ги видим другите. Има, вижте колко са много. А този, тези може ли? Да, Final Fantasy Tactics, дай. Дай тук. Тъкаме, пикът съмън. Различни ми. Да, в момента малко анбоксаме неща, ме искам да ви покажем играта. Ето габинка цъка. Инчи, геймплея е доста готин, като са падните на по-нататък, на по-трудните... Оооо! Oh, щом стане жълто, значи става напечено и ще ви се падне нещо. Изгриндим живота. Също, не знам дали казах, обаче, тази игра е спонсорирана. Вау! Ран изглежда като някой с едно яките тя. И птичка. Да, не знам дали го казахме в началото на клипа, май забравихме всъщност. Девелоперите на тази игра спонсорираха, така че в описанието на този клип ще има един линк. Ако го цъкнете и свалите играта напълно безплатно, ще ни помогнете страшно много. Да си развим канала и да може да си купим по-хубав компютър, най-вече видеокарта, защото моята умира. Така че получихме доста готин герой. Какъв му е трейта? Може да му видим трейто ети. Има Lightning Damage, Reduces Defense and Speed for one enemy. Супер! Габенка е това, Габенка отваря един чест. Чакай, аз пробвам. В шанс аз да изкарам нещо с вата. Нямам късмет. Кацакам. Лоренс, you piece of shit. Така че, да, в момента малко анбоксинг ги правим. Е, пак Габенка бие на анбоксинг. Айде, Габенка, ти си. Следния тикет. Тези тикети важат ли за други неща? Не, само за тия са. Само за съмънване. След няколко дена може да има различни юнити за съмън. Какво да ви кажа? Да. Еми, на Габенка явно и върви на боксингите. Какво да ви кажа? Oh. Хоп! То се казва хоп и фърда бумеранг. Найс. Иначе тези единици с 4 звезди са по-хубави от другите, тъй че ви препоръчвам да гриндите тях, главно ако ви харесат. Също може да направите някаква мега сложна партия. И ако имате една габенка да ви ги отваря. Да, ако имате приятелка, пробайте с нея, тя може да... Тя най-вероятно има повече късмет от вас, това е вече доказано и на кутиите на Overwatch, на кутиите на Team Fortress, така нататък. Нека да цъкнем World, да отидем да прибием нещо, въпреки че ние направихме едно нещо, където малко си направихме героите Overpower, ако мога така да кажа. Даже не погледнах, кой стоите всъщност. Изберем... това нещо! А робот ли? Не знам. What the fuck? Някакъв китаец, мега нагринден, ще ни е в партията, той няма ли да ги ланшотва? Беше забавно. Иначе да, не забравяйте да свърлите играта, ако ви кефи, играта е безплатна, линка е в описанието на този клип. Ако гледате от телефон, можете да се обърнете телефона и да скрунете надолу, мисля, че така ще ви излезе от описанието. Цъкате линка и въпраща в Play Store. Всеки път, когато някой от вас свали играта, това ми помага страшно много. Има... Аз искам да видя фъкани роботи, си говорят. It's not just you, they're all getting stronger. We must be nearing the inner caves. I hope the villagers are okay. Вилиджерите вече са на мусака. Я цъкни големия. Бам! Аре, остави го, то умря, стига го бе. Нашите колко правят? Значи нашия, един от нашите нагриндили хора прави 100 200 и нещо, он я правише. Не знам какъв е тоя робокоп. Робокоп ще на износа. Едно кефе, че има много различни. Примерно има паеци, някакви такива. Това прилича на водно животно. Ами знаете ли кой има кефи, че половината от нещата, дето Габенка в момента ги казва, не се чуят, защото говори тихо и после ще има коментари от типа на Габенка не се чува! Не е ли така? Не е ли така? Така, Габенка, мисля, че бием в момента. Ето къде може да видите играта, тук също се вижда. О, какъв е тоя супол? Какъв е тоя летящ скелет с нож? Ашко, мога ли да го прибия? Fuck you, скелет! чак оверкил. Ни направо ги... Да, героите ни малко са оверпауърд за тази мисия, май. О, той ще удари. Вау, не знам как оцеляхме. Искам с тази маска. Не, хилърката между другото хилва всички за страшно много. Това е един от специалните скилове на бърста. Е, какво се падна с нещо, което сега не май не си. Не знам. Бос батъл! Але бос батъл е. Бе, чакайте само, ако дадем е тука и дадем така, еми той ще се пусне... Чакайте, нямаме, всъщност нямаме други магии.
Всички райсират всичко по пътя. Оу, шит. Гоблин пънч. Вау. Да, малко сме пригриндили за тази мисия. Защото гриндихме специалните квеста и оттам взехме достатъчно пари и както си за апгрейд. И сега в момента като минаваме главните мисии реално, стават супер лесни. А пък се гринди супер лесно голд и други такива неща и предмети най-вече. Така че аз нямам против. Тоя герой, тоя робокоп ми се струва мега опната, ама не знам какво да ви кажа. Alright, that should be the last of them. Nice. If I thought you would listen. See ya. Last will. You know me better than anyone. Да, защото сте приятели, нормално да си. Той робот няма да напознаваш, защото не напознава. А вътре в робота маска ли е? Да. О, даже е яка кака. Аз не знам колко трябва да дам микрофон на Габенка, че да се чуя. Rare summon ticket! Имаме още един summon ticket. Ето ви говоря, минавате една мисия, бам, rare summon ticket и даже хората ви дигат лева. Качинг, качинг! Use black magic, трябва да използваме black magic, щяхме да получим още 10 бонуса. Тези всичките материали, които ги взимате и ги използвате за апгрейд. Еми, да му ще му реквест, не искам да съм пиратъчета. Окей, мерси много, бро. Дано да се навижда да съм приятел. Ако сте приятели с някой, между другото, можете да се възползвате от това и да играете по-редовно с тях. Тук има история, обаче няма да ви я покажа. Те ще кажете, готик, ще ни покажеш втората, защото вие като играете ще ви е спойна реално. Това много често съм се чудил дали е лоша идея или добра идея. Смятам, че е по-добре да не ги показвам историите, за да може вие да играете, ако се интересувате от историята на играта. Сега, ще ти покажа, че като съм на нещо няма да е златно. Мисля, че това вече го доказа. Добре, Rare Summon. Да? Добре, ще пробваме тук с Rare Summon. Дай! Give me the gold! Give me the gold! Дай ми златния! Чакай, то първо се натиска това и тогава се появява златния път. Имаш още шанс. Имаш шанс. Няма шанс. Не изглежда много сладка. Радварката. Еми, тъжна история. Нямаме достатъчно голд, за да апгрейдим. Трябва да изгриндим още голд. Иначе да, пиче, смятам това да е края на този епизод. Главно го правя, за да ви покажа играта, защото в предишния клип доста хора искаха още клипове на тая игра. И някои хора даже ми казаха, че са е врътнали за един час, което е пълна лъжа. Тая игра почти няма върткане, тя е невъзможния гринд, смисъл, тя е този тип игри, където гриндите. Обаче тук поне имате някаква тактика, защото избирате коя единица, кой да напада, имате специални скилове и наистина има малко тактика, защото има много такива игри, където само цъкате, нали, сващате, само цъкате и тя играта се играе самичка. Имаше една предишна Final Fantasy игра, дето беше само цъкане, просто е така пляскате с ръката по екрана и това е целият геймплей. Тук поне има малко тактика. И игричката е готина. Безплатна и пак ви напомням, ако искате да се свалите, може да го направите от спонсорения линк в описанието на този клип. Като всеки път, когато някой от вас се свали, ние печелим по една баничка с една боза. И да, това беше всичко за този епизод, надявам се, че ви е харесал и както винаги... Бай-бай! Бай-бай!